Здравейте, приятели! Аз съм тук в ЖК. Ще игра и ще снимам в... Ролемайн Survival. Ролемайн Survival. И да започваме. Ще играем Skywars. В описанието ще има този сервер, който не го знае. Се опитам да направя повече клипове, ама уча сега и так има начин. Тук ще пускам клипове. Значи горе имаш ли чакай? Чакай, взема малко дърво. Помня, тук нямаш. Да, тук. Ари бе, никой оръжие не западна. Страшно. Горе имаш ми. Не. Излових се сам. Натам. Нямам нищо сега. Ако някой дойде да ме тъпи. Ако сега някой дойде да ме уби. Ще е много жалко. Нищо няма на този свят. Страшни мъжички има. Гледай към спални. Към Опс. Убийцето му. Какво ще е там, докато нямам нищо? Сега меч по меч. Моля, please, меч. Please, меч. Някой братич. Кирка. Кой ти пък сега Кирка ми се даде? Не направо да си купам вътре в дупката. Лапис, козел, кафен тема, клемми.
Butterfly. Бягаш. Сега не мога да бягаш отидеш. Нищо не е ограбила. То така. Нищо се... Нищо. Това е златница. Може да е ограбила. Аз се оглеждам, че някъде не дойде да ме спотка. Гащи, ес. Да, тя да е гледала в честите. Тя там е чест да. Така, аз ще изчакам да чест. И то се хубаво. Може чакам цялата бронема. Отивайте до вече. Ето. Може чакам цялата бронема. Не искам, защото може някой... Докато е съм... Докато... А? Докато се влика, може той да дойде, да ме изпраска. Чак къде, вика. Къде? Брат ми тук говори хора. Не, аз стоя сюда много дълго. Да ме търся. Колко е тупа, не те я, да спрем на 7 лев. Върнахме се само да видя колко е дълъг. И сега да продължаваме. Скайларса. Къде биш? Ето го килеша. Виждам го. Не точен. Той бе наша. Той се падна сам. Спечели. Хора, той видео стана на малко по-дълго и това ще бъде цялото видео. Другото видео ще играем Survival Game, ако искате гледате днеска от 10 часа. Стрим ще има утре в Twitch, който му се гледа. И бай! Бай! Ето, 12 на